Ето нашия първи опит с мини печка Гамера, къмпинг печка Гамера, която много се харесваме и която сме си я харесали от самото създаване още. Живко и екип. И ето нашия вегетариански сач, тиквички, чушки, моркови и лук. С съвсем мънички клечици се слага и тя гори. И опитах вече тиквачката, чудесен вкус има. Благодарни сме за това, което са сътворили Живко и приятели, както и Владислав, който е направил сача. Всичко е чудесно. Много сме ентусиазирани и ще го презентираме на наши приятели. Ето го тук и най-интересно, че се ползват отпадъчни дървени търготини, парченца. Да. Разбира се, като оправяме къщата, ще се намери точното място, но за момента всичко е в строеж още. Но си имаме печка и сач, което е прекрасно. Къщата може да не е готова, обаче сача и вечерята ще бъдат. Благодарим и пожелаваме творчески успехи на всички, които използват главата си по предназначение. Светла вечер, мили приятели!